в теста, направете ги да видим. Ето. Кой ще го направи на дъската, един да излезе, който не разбира? Сега да видя. Това от теста, който правихте. Снимай го. Не, как да снимай. Как работят общо. Аз не съм решила тук да това който. Път ме победим. Само да покажа, само това проблеми. Ще гледам духите. Елемент. На когото трябва да изглежда като праша. Ето и на трудности. Преди малко да се снимава. Да поправя ли или само да подчертая вярното? Подчертая, искам да добре. Второто да направя. Ако искам да направя. Така, решавайте теста, който не разбира да се. Готово ли? Не знам. Амортизационен план да се състави. Амортизационен план. На производствена машина. Първоначална стойност. Стойност 10 000 лева и срок за амортизиране 5 години по метода на сумата от числата на годините. На годините. Да се начислят амортизациите за първата година. Така, какво трябва да направим най-напред за съставяне на амортизационния план? Какво значи сумата от числата на годините? Колко години е срока за амортизация? 5. Всяка година има съответното число. На първата година числото колко е? 10 000. Числото на първата година. Не първоначалната стойност на машината. Едно или две. На първата година числото е 1. Пишем решение.
на първата година е числото 1. Плюс на втората година числото 2. На третата 3. На четвъртата 4, на петата 5. На шестата общо сумата от числата на 5 години 15. е 15. Значи 15 е сумата от числата на годините. Съставяме амортизационния план под формата на таблица. И трябва да излезе общата сума 10 000. Събирайте на квотата, не е нормата, тук е квота. Аз нанесох в друга, тук нормата е. Нормата ще пише. Точно 10 000 са. 5 15, 4 15, 3 15, 2 15, 1 15. Е норма. Колко се получи? 10. 6 и 3, 9 и 3, 12. Къде 10 000 се получи? Какво смяташ ти? Умрял ти само каза да е висока. 6, 9, 9 и 8. Нали последното 600? Така, 9 и 9 е 18, не е 20. Трябва да се получи 0. Казах на изуста. А защо трябва да се получи 10 000? Защо не трябва да има остатък, нито да е повече? Защото квотите, това е разбитата стойност, първоначалната стойност на машината. Разбита на порции, на части. И тъй като от закръглянето тук от стотинките 2 лева играе роля, какво трябва да направим, за да стане 10 000? Какво трябва да направим? Тези 2 лева къде трябва да ги отнесем? Къде трябва да отидат? Не може в джоба. Тук говорим за писане. Ще пишем амортизационен план. Парите не са в ръцете ви, а са на книга. Но ние трябва така да го напишем, че да бъде равно на 10 000 лева. Ще ги съберем първо, да видим колко се получава. Нали ги събрахме? Колко се получа? 10 000. Ама не е 10 000. 6 плюс 3 е 9. Плюс 3 12. Плюс 6 тук е 0, не е 8. 20. Значи не сте ги сметнали правилно. Значи вие просто не сте ги събрали. Съберете ги и вижте колко се получава. Точно колко се получава. Може да има грешка тук в сметка. Няма никаква грешка. Всичко е сметнато както трябва. Моля? 9998. А до 10 000 има още колко? 2 лева. Тези 2 лева трябва да ги отнесем в някоя година, в амортизационната квота. Обикновено в последната година за изравняване. 666 плюс 2 ще бъде 668. За да може да се изпише цялата стойност до 0. И как ще начислим амортизациите, да се начислят за първата година? Кажете статия за начисляване на амортизации. Какво счетоводно записване? Ще пишем за начисляване на амортизациите са разход. Нали така? И разходи за амортизации и още коя сметка ще ползваме? Дебит сметка, разходи за амортизации, кредит сметка, коя? Амортизации на кое? Машините какви активи са? Дълготрайни. Какви дълготрайни? Материални, нематериални, финансови, биологични. Значи дълготрайни материални активи. 240 е шифъра. И начисляваме за първата година. Ето е квотата за първата година. 3333 лева. За какво? Къде ще се ползва в предприятието? В администрацията ли? В спомагателната склада ли? Къде? Производството. В основната дейност. Дебит сметка, разходи за основна дейност. 330
3 лева. Начислени амортизации, отнесени в основната дейност.